Господин Иванов, какъв беше мотива да освободите старшия тренер на Нефтохимик Людмил Киров и каква е обстановката в момента в клуба? Да ви кажа честно, освобождаването на Людмил Киров не беше единствено и само мое еднолично решение или продиктувано от някаква емоция. С госпожа Златкова разговаряхме в продължение на половин час, докато се връщах от мача, и тя беше силно афектирана от случващото се на терена, нали, и след мача. За мача с Созопол. За мача с Созопол, да, точно така. И тя ми заяви, че този треньор трябва да бъде освободен и до края да поеме нещата Станимир Димитров. Разбира се, аз и казах, че аз също съм афектиран и трябва да помисля известно време. Също го сподели и един от членовете на борда на директорите по време на матча. Когато се прибрах в Бургас, се обадих на господин Киров и му казах, че искам утре в 10 часа, т.е. днес в 10 часа да дойде в офиса, за да разговаряме, което е съвсем нормална практика във всеки един футболен клуб. Разбира се, щях да извикам и спортно-техническото ръководство. Той ме попита защо. Аз му отговорих, че искам да знам какво се случва за пореден път и какво смятаме да правим в следващите кръгове. Само че и му заявих, че евентуално, ако нещата не върват или той от нещо е недоволен, ще се разделиме и документите ще ги оформиме. Само че днеска господин Киров не дойде, след като ми се обади снощи и ми говореше изключително нелицеприятно. Не искам да говоря в момента по телефона. Много хора биха го разбрали по различен начин, но смятам, че в един такъв клуб нещата не трябва да се случат по този начин. Каквито и разминавания да има между мен като изпълнителен директор и спорттехническото ръководство, то се изяснява в някакъв разговор. Дори и аз да съм искал да го уволна, и ако съм щел да го уволна, нали, до този момент да съм оформил документите, аз все още не съм ги оформил, защото никой не е дошъл. А не е дошъл, защото госпожа Златкова ми заяви, че той остава и така нататък. Виждам, че в медийното пространство феновете са силно афектирани, но искам да им заявя, че господин Киров юридически и де-факто и де-юре все още не е уволнен. И смятам, че е най-нормалното нещо, нещата и различията, дали има между мен, него, госпожа Златкова и който и да било, трябва да се реши в офиса, а не по медиите. Сега е момента за апартамента, на място където те буди морето. Бал мислам се луди нощи и живот с вкус ноще. Лято е, да се гмурнем ни е ред. Лято е, лудо-лято с Палмсбе. Апартаменти, много награди, горещи безброй изненади. Играта продължава с нов апартамент на морето и 350 000 награден фонд от Palmsbet. Аз и тръгвам в момента за София. Някои може да бъдат и доволни от това нещо, но си тръгвам поради изричната забрана на госпожа Златкова да оставам повече в клуба и да го управлявам по какъвто и да е начин, което за мен е абсолютна аномалия. И аз най-много искам Нефтохимик да се спаси, да остане в Б група, да вземе лиценз и всички тия фенове да останат щастливи. Ясно ли е кой ще води се пак отбора в следващия матч? Към момента не мога да ви кажа. Ето, както виждате, непрекъснато се дават изявления, феновете не са наясно, госпожа Златкова и господин Киров дават изявления в медиите и така имат лични нападки. Не бих казал, че това е нещо цивилизовано. Дори, ето, аз казвам, винаги съм заставал с лицето си и когато дойдох, казах, че единствено и само ще помагам за Нефтохимик. Искам да заявя на цялата общественост, бургаска,
и на цялата футболна общественост в България, че това не е продиктувано поради някакви лични интереси, лични емоции или така нататък. Нещата са много по-дълбоки и е най-нормалното нещо изпълнителният директор да разбере какво се случва, като извика спортния директор, като извика старши треньора, за да разбере какво се случва. Но това нещо не се случва към този момент. Има само едни изявления, че футболистите застават за треньора, друг застава за треньора. Аз не съм казал, че съм срещу него. Само, че моите действия са продиктувани от нещо, което виждам, че се случва. Той е вътре в клуба и не трябва да се изнася навънка. И в следващия момент треньора го няма, самоволно си тръгва, без да дойде и да обясни, дори да не съм прав, да дойде и да ми каже, така не сте направили и това, в което му обвинявате или каквото и да било, госпожа Златкова, няма такива неща. Разбирате ли, че това не е нормално? Не е нормално. И в момента не искам да изразявам повече мнение, не съм настроен абсолютно срещу никой, нито срещу треньора Киров, нито срещу госпожа Златкова. Искам единствено тия два матча да се изиграят на макс и отбора да се спаси. И то по спортно-техническа част, не служебно или както и да било, защото по този начин ще защити името на Нефтохимик, такъв какъвто аз съм го заварил, честен клуб и с добро име. Благодаря.